Насочваме се вече към четвъртия двобой от тази гала. Якуб Чиновлиев за отбора на Звездите в червения гъл. Е изключително ми интересно да видя неговия съперник от прочутата кубинска школа Кристиан Нориега. Плашеща визитка за Кристиан Нориега. 140 мача, 131 победи. Винаги съм се респектирал от тяхната школа, макар че не са това страшилище, което бяха. Да, но въпреки всичко, наистина много сериозни са кубинските боксьори. Нека да видим очакване един сериозен и интересен двубой. Да, се надяваме и равностоен, тъй като казахме в първите три срещи убедителни победи. Разлика в класите, да видим сега. Надявам се, добре ги различават и двамата. Виждате как започва кубинеца. Добре му отвърна обаче тук Якуб Чиновлиев. По-висок е Нориега. Ето започва тук, захапаха се двамата здраво още от самото начало. По-висок е кубинеца и със сигурност ще поддържа дистанция, която му е удобна. С директно свален гард се започва Нориега. Не трябва да се подвижда по играта му Якуб Чиновлиев. По-опитен е кубинеца на 23 години, на 19 е неговия съперник. Някои пъти обаче го видях да спира без да има сигнал стоп, така че би трябвало да играе до края. А не да се учудва. Ами доста по-елегантно, поне за мен, влиза кубинеца в двубоя. Да, той е този, който атакува първи. Следейки играта му с крака, доста по-впечатляващо от нашия боксер. Видяхме тук и задържане на Якуб, разбира се, рефера се намеси. Странно, поне за мен, първи рунд, такива приеми. Не вярвам да има такива указания треньорски. Като виждаш как работи в близкия бой, да. Да, на кубинеца. Тук определено ще има доста работа. Рефери Велин Иванов и двамата не са от най-чистите боксьори. Сега отново клинч тук. Но влиза, влиза Якуб. Той е този, който търси клинча. Той е този, който влиза близко. Ето отново по-бърз е кубинеца тук. Видяхме на два пъти.
Да, наистина впечатляваща игра на Кристиан Нориега с крака. Много хубав бокс от дистанция ни показа. За сметка на това пък Якоб е този, който търси близкия бой. Аз поне, да, видях, че го търси, но не виждам да извлича дивиденти от него. Така, моето скромно мнение е, че трябва да доста да промени тактиката си, ако иска да спечели тази среща в следващите два рунда. Да, не трябва да търси така захвата и клинча и да покаже малко повече. Тук мисля, че много добре се разбират Ларати и Нориега. Няма нужда от превод. Начало на втори рунд. Видим сега, дали малко по-активен очаквам да стане Якоб Чиновлиев. Така и публиката се надявам да малко да му вдигне духа. Макар че продължават с тези братски прегръдки, то чуват и освиркванията на публиката. Ми няма как да са доволни. Държи го постоянно. Устранен подход. Едва ли е толкова респектиран от него? Мисля, че се отказа вече от близкия бой. Ами да, много често трябва да се намесва рефери Ивелин Иванов да ги разделя. Още един перфектен, бих казал. А сега, ето, най-после видяхме нещо. Доста емоционален е българският боксер, но емоциите обикновено не водят до... Да, но чуваме пък тук, да, и подкрепата, вече... скандира името. Публиката... Е, нормално е, да. Абсолютно. Трябва да намежи най-печелившата тактика срещу Нориега. Но много е бърз с краката си Нориега и това може би обърква българския боец. Обаче пък и много хитро го изигра Якоб Чиновлиев. Той задържа кабинета и показва към рефера, че той е задържан. Да. Еми това си е тактика си все пак. Успя да му издейства сега една неофициална забележка на Нориега. Много бързи крака. Просто не бих искал да го сравнявам с някой, но явно си е природна даденост на кубинците. И движението му с тяло също е доста отработено. Определено още... стои много красиво на ринга, точно така. Страхотен десен е прекът успя тук да инкасира. Определено няма да доведе тази тактика до нищо добро за Якоб Чиновлиев. Да, не се получава игра така, държейки с този клинч. Не знам какви са указанията, не можем да ги видим от тук, но... Много тежко тича. А може би не е подготвен толкова физически за този бой. Най-вероятно. Тъй като не го видяхме да прави той атаки, освен да контратакува няколко пъти. Еми с оглед на това, което видяхме в първите два рунда, само чудо може да го предвижи до успеха. Тъй като кубинец е доста по-свеж.
Трябва публиката още малко да му вдъхне кураж. Подкрепа за Якоб Чиновлиев. Добре започва третия рунд. Само така и да продължи до края. Кубинеца обаче виждаме, че въобще не е притеснен. Лявата ръка просто е светкавична и доста често влиза в действие. Няма отговор за нея Якоб Чиновлиев. По-бавен е нашия боксер определено. Само че с такива епизодични фойерверки няма как да стане. Сега мисля, че с главата имаше сблъсък. Неволен, разбира се, между двамата. Ядоса се тук Якоб Чиновлиев. Трябваше по-рано да го направи. Да натисне своя съперник. Не знам, ти може би ще кажеш как трябва да се противодейства на такъв стил като игра на кубинеца. Ами, това, което казах, аз трябва да контратакува след правите му удари, да дебне момента, но не да влиза в клинч, тъй като там спира атаките си и с този захват не го виждаме да работи. Определено да, по-бавен е Якоб, но пък има някои точни атаки, които успява да направи. Твърде малко обаче. Твърде малко, разбира се, не е достатъчни. И така успява да впечатли публиката кубинеца с работата си от дистанция. Еми да, трети рунд, той не спря да се движи. Не е толкова точен просто Якоб и лично моето мнение е, че не е много подготвен за самата среща. Да, щом прибягва до такива приеми. И мисля, че е крайно време да се откаже да чака помощ от съдята, сам да вземе нещата в свои ръце. Виждаме, че и кубинеца не е от най-чистите боксьори, но това, което прави. Браво на публиката. Сега остава и Чиновлиев да им се отблагодари с чиста атака и чист удар. Ето кубинеца работи и в близката дистанция, докато Якоб видяхме само на няколко пъти. И това вече издигната ръка, не мога да го... Лично аз не мисля, че българският боец е с... ще бъде вдигната неговата ръка, но... Това е абсурд. Ако... И за какво да е доволен, но... Ами, че е завършил в мача, може би. Ако това му е целта, жалко. Има агитка, наистина подкрепят го. Но че е доста далече от това, което трябва да... Представям си как ще реагира пък след... като вдигна ръката на кубинеца, тъй като мисля, че няма съмнение кой е победител. Еми, ясно е, да. Е това пък, което направи, мисля, не, че... Не, не нужно беше това. Не знам от какво е недоволен. Да, добър боец е Якоб, но не показа възможностите и потенциала си в този двобой. Абсолютно и точките по сериите го показва. 30-27, 30-27, единия, 29-28. Кубинеца се свърши много добре работата. И много красиво наистина стоеше на ринга. То беше просто да. По-бързия, по-подготвения. Специално за този двубой. Ми жалко, отново не се получи равностоен двубой. Аз мисля, че за тази постъпка трябва да бъде наказан. Да, доста клинчове видяхме. Това не беше интересно.
Все пак бокса е така, мъжка игра, но фейерплей и коректност трябва да се спазва. Абсолютно. При такава реакция. Явно вътрешно себе си бе убеден, че той трябва да... Не знам, да сме гледали някой друг матч. Може би, да, нереални очаквания имал. Е, сега вече се надяваме наистина да видим зрелищен сблъсък. Най-големият от братята Асенов и Катина Асенов, категория до 65 кг. Излиза в червения ъгъл. На мен лично ще ми е много интересно да го видя. Аз също ще с голям интерес ще наблюдавам този двубой. Доколкото съм чел от интервюта на Даниел, той е запалил Тайсона от Кокорел за бокса. Ето и него е съперник. Излишно е да казвам, добър подбор на музика. Много опитен швейцарец Рикардо Морис, 33 годишен, 10 години е разликата в годините. Последни инструкции на рефера Иван Попов и ми очаквам наистина тук да се получи нещо наистина интересно, здрава битка. Но пък, както и ти забеляза, доста по-малко мачове от брат си Боян, по-малкия, Катина Сенов. Той е с черните къщета, срещу него опитният швейцарец Рикардо Морис. Предполагам, няма да изневери на стила на фамилията Асенови. Швейцарец е доста опитен, но наистина, както казах, мето тук много ляло круше, да. Добре го засрещна, дори го разклати и залитна швейцареца. Бърсен, доста бърсен е Катина Асенов. Да, но веднага прави впечатление, че той работи повече с правите си удари, за разлика от братята си като стил. Еми, няма как да са абсолютно някакви. Предполагам, всеки си е специфично. Сам за себе си. Много добър ляв обръка тук. Швейцария, както казах, мен не се слави с някакви постижения. Е, определено класа е Катин също. Това се наблюдава. Определено ветеран пак може да кажем, че е Рикардо Морис. Да, но... Добър коефициент. 90 мача, 80 успеха за него. Предполагам, че в родината си. Да, но не успява да достигне, така да се каже. Тук беше наказан с едно дясно круше. Но пък, както видиш, той владее центъра, ако може да се каже така. Принуждава Катина Сенов да обикаля край него и там да организира своите атаки. Не че му пречи. Трябва да внимава Катина Сенов, така доста често сваля гарда.
Сега швейцарите успя да пласира. Да, за сметка на това пък Морис е с много прибрани ръце. Има... Успява да намери пролуки на няколко пъти вече. Може би е наблюдал някакво срещи на Катин. Или просто опита. Тук успя да излезе с едно раво круше швейцареца. Да, не е случайен боксер. След толкова години на ринга, края на този първи рунд. Да, доста интересен. Определено, да, в началото Катин Асенов беше този, който водеше играта, но последните, по-скоро последната минута, така по-равностойно протече. Въпреки всичко, аз смятам, че Асенов е този, който има преимущество на този първи рунд. По-точен беше, повече чисти удари успя да вкара в актива си. Виждам, дори и не сяда на почивката между рундовете. Изглежда свеж Катин Асенов. Да, и Боян Асенов също е във ъгъла му. И няма как, братска подкрепа тук. Припомня, че това е пета среща от третия кръг Национална боксова лига FBET от зала Диана в Ямбол, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Начало на втори рунд. Да видим сега. Ще се активизира ли малко швейцареца? Или Катин Асенов ще вземе инициативата? Ето тук добра атака на Морис. Успя да пласира. Контрира обаче добре и Катин Асенов. Не е доволен сега. Рикардо Морис има претенции. Добре го засеча тук Катин. По-активен е швейцареца. Виждам, че е в края на първия рунд и сега във втория. Изглежда се подпусна малко. Успява и да пласира удари. Накъсва се играта. Тук, да. Глава имаше. А ето ще има, да, официално. Да. Предупреждение към Рикардо Морис от Швейцария в средата на този втори рунд. Доста опасник муркане. Сега се извини на Катин Асенов. Добра атака тук на българския боксер. Да, определено, когато Катин движи краката си, не успява да поеме толкова удара. Но тръгва по-смело напред Рикардо Морис вече. И сега малко почивка и за двамата. Тя продължава да разчита на левите прави, Катин Асенов, така успява да ги прокара през защита на Морис. Сега увисна тази дясна балтия, но виждаме, че като го притисне тук във ъгъла и продължава да навежда главата швейцареца, което така само да не доведе до някой травма. Тук добра атака на Катин Асенов сега. Оживи се и малко публиката. Но мисля, че добър, по-добър втори рунд от първия за Рикардо Морис от Швейцария. Предполагам, ще или ще ми опонираш тук. Не, аз съм съгласна с тебе. Наистина Морис и Рикардо се справи по-добре в този втори рунд. Да видим обаче в третия. Обяснява се нещо Катин Асенов. Да,
Вижте колко внимателно швейцарецът слуша своя наставник, да. Най-вероятно с езика на тялото повече агресия, като че ли иска да вкара в играта си. Да, определено. Той ще търси близкия бой. А Катина Сенов трябва да играе от дистанция и да контратакува, както в началото на първия рунд. Но дали ще има сили за това и какво ще се случи, сега ще разберем. Така, начало на трети рунд, категория 65 кг. Катина Сенов, червения гъл с черните гащета срещу швейцарец Рикардо Морис. Рефер Иван Попов. Много опитен швейцарец на 33 години. Въпросът е дали ще му стигнат физическите сили. Би трябвало Катин да няма проблем. Опитва се Морис, така при излизането от близкия бой да завърши с удар винаги. Да, като че ли както и ти забеляза, не е толкова бърз като в началото Катина Сенов. И оттам идват, може би. Тези не е толкова чисти удари тук. Имаше навеждане с глава. Да, не бих казал, че има сериозни проблеми, но не е толкова убедителен. Определено е по-трудно, както спомена преди малко, да вървиш постоянно назад и да си организираш добре атаките. Да, и да си Катина Сенов има по-трудната задача в този двубой. Мики правит стила и на двамата боксери. Много сега успя. Ляв десен тук, да. Право още веднъж. Още веднъж. Много ляво круше, да. Тук добра серия за българския боксер. Успя тук да изтегли с ляво круше. Много добри моменти определено има Катина Сенов в този двубой. Ми по-добрия боксер е сега. Да, докато Морис Рикардо върви напред, е много еднообразно. Не, че сме пристрастни, все пак. Стил, абсолютно. Може би не му е от най-удобните противници. Така затворена игра на Рикардо Морис. Преди малко имаше и неофициална забележка за удар с вътрешната страна на ръкавицата. Сега отново прав, заслужава позиционите. Да. Много успешно му върви тази комбинация на Катин. Да, и той видя, че я използва доста често. Сега още веднъж добро попадение в главата на Морис. И тук мисля, че е втората част на този трети рунд. Има преимущество за Катина, да, определено. И мисля, че единодушно ще бъде предпочетен. Все пак да оставим това на съдиите. Ми разиграха се, но да, чак накрая. Да, хвърли се и Морис Рикардо в този бой. Да, даде всичко от себе си, определено. Но аз мисля, че Катина Сенов е този, който взе този двубой. Да, доволни са и в лагера на швейцареца. Може би достойно представяне за тях. Почуем сега какво е решението. Аплодисменти. Доста убедителен успех. 30 на 26 и тримата. Нека да го поздравим. И втора победа за клана Асенови. Точка на галата ще сложи най-мините от тях Даниел. Преди това има още 4 мача. Аплодисменти и за двамата боксери, за Катина Сенов и за Рикардо Морис от Швейцария. Сега се насочваме и към шестия двубой в категория до 75 кг.
чухте, уважаеми зрители, червения ъгъл Симеон Чамов, който се завръща, бих казал, след 2-годишна пауза на ринга. Опитен боксер. Бурно е посрещнат и с освирквания и с аплодисменти неговия опонент Робър Чамасанян. Интересни визитки и за двамата. Така, опита срещу младостта, бих казал, Симеон Чамов на 28 години след тази пауза. Така, чухме 120 мача, 110 победи. Да, много сериозна визитка. Доста по-висок е от своя съперник. По-младия е Робър Чамасанян от Ботев. Пловдив. Така, имаш някакви очаквания? Ами мисля, че тук опита ще си окаже думата. Въпреки, че 2 години пауза, не е никак малко. Не съм сигурен дали е точно 2 години. Доста време го нямаше. Да видим сега. Добре ще ги различават. Са черните гащета. Червения ъгъл доста по-висок е Симеон Чамов. Срещу него с жълти гащета е Робър Чамасанян. В тази категория в предишните две гали бяхме свикнали да наблюдаваме други боксьори. Имайки предвид съседателя на боксото Варна, Хюсин Хюсин, който на спор по аз успя да спечели срещу, ако не се лъжа, Рами Киолан. След това и срещу още на другата гала, също отново участие. Сега по-различно представяне в тази категория, да видим. Дали по-опитния Чамов или по-младия и на Борис Чамасанян ще наложа стила си тук. Чамов е този, който води мача до момента. Ами да, тръгва Робърт. В началото тръгна той с повече атаки, но успява Чамов да го намери и да контрира в подходящия момент. Тук виждаме голяма подкрепа за състоятеля на Ботев Плодив. Яно. Зала Диана Ямбъл. Доста фенове на плодивския бокс. Чамов, чухте от боксова академия Борислав Бояджиев. Много хубав десен апъркът тук на Чамов. Доста по-висок и със сигурност трябва да се използва предимството. И виждаме, че държи така добра дистанция за него, което му е удобно. Докато Чамасанян се опитва да е... Опитва се да е по-активния, абсолютно. Държи го на дистанция, както и ти каза, и използва доста често и апъркъти. По-разпилян, леко разхвърлен е Чамасанян. Който по-обран и по-компактен е Симеон Чамов. Отново се активизира гитката на пловдивския боксер.
Така, необходимо му е подкрепа със сигурност, тъй като този първи рунд равностоен обикал с предимство на Чамбов. Да, напълно съгласен съм с теб. Еми, няма как да не отчетем дългото отсъствие от ринга, игровата практика отразяват се със сигурност. Така че мисля, че може да кажем добро завръщане за Симеон Чамов след този първи рунд. Аз все повече така хвърлям поглед към следващия двобой, където отново ще има кубинец на ринга. Виждаме сега и Александър Александров в ъгъла. Внимателно слуша Симеон Чамов указанията. Да видим какво ще ни предложи сега той и неговия опонент Робърт Чамасанян от Ботев Пловдив. Това, че е обратен гард, по някакъв начин, със сигурност сме говорили с теб и в предишни гали, затруднява съперниците, доста неудобен, трябва да се завърташ по-специфично спрямо такива да, боксери. Абсолютно. Да избягваш силната ръка. Но не се затруднява с това Симеон. Е, опитен играч. 120 мача. Чамасанян, както и в първия рунд, започва по-активно. Чамов тук даже виждаме да сменя и той гарда. Да, наистина Симеон Чамов редува и удари не само в главата, опитва се и в корпуса, в тялото. На втория рунд няма чак такива неспирни атаки, но Опитват и двамата. Печелившата тактика. Опитват се да вдъхнат и кураж феновете и привържениците на. Да, но Симеон Чамов с лекота сякаш успява да намери. Справя се. Да, в този рунд Робърт. Който като че ли избухва началото на рунда и след това лека по лека губи увереността си, може би. Може пък и да е респектиран от Чамов. Макар че сега и двамата имат шанс да покажат, че са най-достойни за титуляри в тази категория 75 кг, която доста време нямаме като сериозен представител. Имам предвид на световно и европейско ниво. Силата ни на последните шампионати на стария континент и на планетата е най-вече в леките категории. Като плюс бих учел и в тежката до и над 91 кг. Края на този втори рунд. Мисля, че отново с така тактическо предимство на Симеон Чамов. Абсолютно. И аз мисля, че Симеон Чамов има предимство в този рунд. Не видях добре, но мисля, че има лека ръка да сякаш да по лицето на Робърт. Няма се това да не му попречи. Да, по-спокойно е в лагера на Симеон Чамов. Виждате.
Но и наблюдавайки играта му, също виждаме, че той не е толкова агресивен. Много спокойно се движи до момента на тази среща. Контратакуваше, когато се налагаше. Доста по... Опитът си показва просто класата. Абсолютно, както казват доста от колегите, бавно и методично трупа аванс. И всяк кой какви сили е съхранил за третия рунд. Аз очаквам повече от Чемасанян. Не само в началото, а в целия рунд. Не опитва се пловдивския боксер, но някакси ударите му не стигат до крайната цел. Има проблясъци определено. Видяхме, че доста опасни са тези гмуркания с главата и имаше и сериозни аркади. Макар и лека такава има и Робърт Чемасанян. Наистина правят всичко възможно феновете на пловдивския състезател да го вдигнат. Предполагам, че и той се надъхва от тази подкрепа. Но няма промяна в това, което така се продължават и в третия рунд. По-пасивен е Чамов в сравнение с първите два рунда. Така може пък да е сметнал, че си е натрупал достатъчно аванс и тук само да контратакува. Знам твоето мнение, какво е. Справя ли се Чемасанян в третия рунд или... Не, определено по-добре беше в първите рундове. Тук мисля, че пълно преимущество има Симеон Чамов. Пробва, разбира се, и Робърт да атакува, но не е толкова убедителен в атаките си. За сметка на това пък винаги бива намиран с лекота от Чамов. Доста по-разнообразен. На последни секунди би трябвало сега поне да тръгне напред. Увисна и... На няколко пъти, да, увисваше Чемасанян в този рунд. Както и в предишните. И аз мисля, че Симеон Чамов е победител в тази среща, но нека, разбира се, чуем решението на съдиите. Да, мисля, че може би не по най-убедителен начин, но е този, който заслужава да му бъде вдигната ръката. Да, не се забавиха много. Пълно съдийско единодушие и доста убедително бих казал. 30 на 27 даваха двама от съдиите. Само единия, така сравнително равностойно, 29 на 28, но... Така че тази битка в категория до 75 кг завърши с успех на Симеон Чамов.